Лидерът на партия Воля Веселин Марешки изказа доста противоречиво твърдение. На трибунка в Народното събрание той заяви, че иска България да излезе от НАТО и ще инициира референдум за това. А в същото време партията му била лоялна към Алианса. На пресконференцията Марешки си позволи да говори клевети по адрес на другите партии в парламента, като се оказа, че самият той не знае неговата група колко внесени законопроекта има в деловодството на Народното събрание за една година. След наша проверка се оказа, че те са по-малко от 20. Господин Марешки, от началото на 44-то Народно събрание колко законопроекта вкара в Народното събрание партия Воля? Аз вече не съм статистик. Това не бе най-големият гаф на Марешки. Кулминацията достигна до там, че той заяви, че иска България да излезе от НАТО и партията му ще инициира референдум, но същевременно трябва да бъдем лоялни на Алианса. Щяхте да инициирате референдум за излизане от НАТО, последно ще го правите ли? Защото във вашата управленска програма пише, че искате НАТО да пази нашата сигурност. Така, естествено, че ще искаме. В нашата управленска програма пише, че ние сме лоялен партньор. Ние като хора, преди всичко, не като политици, като хора считаме, че всеки договор, а ние отиваме още по-далеч, казаната дума трябва да се спазва и когато има такъв подписан договор, той трябва да се спазва. Това е абсолютно задължително, но това не означава да нямаме инициатива за разваляне на договора. Тоест, докато го има договор, естествено, че България трябва да го спазва, докато има казана дума. Но ние искаме разваляне на този договор и тогава, естествено, няма да имаме ангажименти да го спазваме. Изказването на Веселин Марешки възмути и колегата Стоян Тричков от телевизия BIT. Господин Марешки, Стоян Тричков, BIT, като продължение на въпроса на колегата от преди малко, къде виждате вие лоялност в членството на България в НАТО, в това България да поиска да излезе от НАТО? Къде виждате? Какво още има едното с другото? Аз въобще не мога да ви разбера въпроса. Къде виждате лоялността, която заявявате в... Лоялността е в това, че докато имаме договор, спазваме ангажиментите. А лоялно ли е България да иска да излезе от НАТО? Естествено, България може да иска каквото си иска. За Марешки може и да е естествено да говори каквото си иска, но след като е лидер на парламентарно представена партия, би трябвало да има ясна позиция по важни въпроси за България, а не един ден да е русофил, а друг ден да е натовец. Ето и какво пише в програмата на партия Воля относно НАТО. Използване на съвместни формирования, учения и инфраструктура на НАТО за увеличаване военните възможности на българската армия и укрепване ролята на НАТО като основен външен гарант за сигурността на България.